Какво да кажа, човек не може да ходи по водата, нали? Ясно. Защото ще потъне. Само Бог може да ходи по водата. И същото е с този, който опита да ходи по морето на греха, който се опита да излезе от него, който се опита да надделее над него, да стъпи върху него без това да го погълне. Човек не може без да върши грях. Бог може обаче. И този, който поиска това от Бога, Бог ще му даде да направи невъзможното. Необходими са две условия. Смелостта на апостол Петър, който бил достатъчно какво луд, за да тръгне по водата. И това да забравиш себе си и да се довериш на Господа. Човек не може да ходи по водата, но светия апостол Петър се доверил повече на Господа, отколкото на физическите закони, отколкото на това, което сетивата изпитват. И в един момент сетивното своето, това, което той самия възприемал без Господа, надделяло и той започна да потъва. Така човек започва да потъва тогава, когато неговото аз надделява над Христовото. Когато се случва обратното на това, за което говори свети Йоан Предтеча. Когато Христос се смалява, пък аз започвам да се оголемявам. Истинската голямата битка срещу морето на греха, което задължително ще ни повърне, ако не е Христос, е борбата с егото ни, с аза ни, с това, което искаме, и на негово място трябва да се появи онова, което иска Христос. Това, разбира се, по дефиниция е ясно и лесно изпълнимо, но как може да стане на дело? Само си помислете какво се случва, ако някой ни каже нещо накриво. Вижте какво се случило веднъж с стареца Гаврил от Гебадзе. Стоял си на една пейка с една монахиня. Монахинята казва, покрай нас мина един свещеник. И той, стареца, казва, нали бил Иродив, казва, искаш ли да го пробваме този къс свещеник? И каза нещо, ама земята да се отвори, каза да му погълне. Толкова беше тежко за слушане. Свещеника спря за момент и каза, дядо, ти не ме познаваш, ако ме познаваш, ще кажеш нещо много по-лошо от това, което каза в този момент. И тогава светията скочил, разцелува го, запрегръща го и казал, ти си ми брат, наистина си ми брат. Светиите ни целуват и ни прегръщат тогава, когато ние нарушим правилата на нашата гордост, които изглеждат вече естествени. Естествени изглеждат. Започнах с това, че човек не може да ходи по водата, а сега ви казвам защо пък да не може. Защо да не може? Може, просто сигурно сте чели Питър Пан. Чели сте Питър Пан. Там свършваше с децата. Децата, които бяха приятели на Питър Пан, отидоха в истинския свят и постепенно забравили да летят. И като забравили да летят, са решили да скачат само от автобусите, но после отказали да скачат от автобусите, защото са удрили в бордюрите на тротуарите и така. Те си станали едни нормални хора. Нормални в своята греховност. Така ние сме приели сме онова, което не засяга греха за ненормално, за чуждо и за чудно. Не е чудно нищо, което е у Бога, защото Бог е единствената реалност, а не ние сме реални. Не и тогава, когато не пребиваваме в Бога, не и тогава, когато морето на греха ни поглъща. Какво можем да направим? Можем да викаме като светия апостол Петър, Господи, избавиме. И разбира се, Той ще ни избави, защото Бог желая нашето спасение, каквото и да става. Каквото и да става, Бог желая нашето спасение. Но това не е достатъчно. Ние виждаме светия апостол Петър във времето, когато Светия Дух е слязал вече след Петдесетница. Такъв човек, на когото и сянката лекува болести. Може ли сянката да лекува болести? Не може, но в случая на светия апостол Петър може. В случая на светия апостол Павел уброса на кърпите, с които се побива лицето, лекували болести.
Обаче тогава те са били станали вече Христови. Били станали са. Станали са истински християни. Така и ние. Ето, влизайки в храма, трябва да успеем да видим останалите хора около нас. Влизайки в къщи, да видим останалите хора около нас. Минавайки по улицата, да видим останалите хора и да усетим онова, което те искат, онова, от което те страхуват, онова, което тя ги наранява, а не да мислим за себе си. Ако се питате защо нашия свят е толкова грозен, толкова отвратителен, защото ние сме борци, истински смели и храбри борци за своята правда. За своята правда. Всеки, когато среща на улицата, в рейса, ето, аз предполагам, че друг път съм изподелял с колко много ме дразни това, когато някой се качи в рейса и започне да говори по телефона. Води някакъв безмислен разговор, на който прави свидетели още 50 човека, които са влезли в рейса. Защото той вижда само себе си в този момент. Другите не съществуват, той ги изпрати от битието в небитието. А ние, които сме в църквата, различни ли сме? По-различни ли сме от тия хора, които говорят по телефона в автобуса? Отговор е най-често не. Най-често не. Ние сме същите като езичниците, ние сме същите като еретиците, ние сме същите като те, които нямат благодат. Не ние с вас, ние с вас сме приятното изключение, много ясно. Но ние християните. Само някой да ни каже една думичка, само някой да се опита да наруши този свят на потъване, който имаме. Ние потъваме с удоволствие, харесваме потъването, то ни радва. Мислим, че е курорт, мислим, че е къпане в морето. А всъщност истинска смърт, защото над нас може да господарува само един господар, или Христос, или нашето собствено его. Виждал съм християни, себе си не мога да видя, защото съм глупав и не мога да се отстрани, но съм виждал християни, които са решени 100% със сигурност, каквото и да става. Бомби да падат, атомни, ядрени бомби, да се случи това, което те искат да се случи. Да направят това, което искат да направят. Да получат това, което искат да получат. Да постъпят така, както искат да постъпят. Нима това е християнство. Нима Христос е бил такъв. Нима такива са били отците. Нима някой светец, някой праведник, някой Христов приятел е бил такъв. Свети Арсений Велики, знаете ли това? Свети Арсений Велики бил учителя на императорските деца, един от най-учените хора за времето си през 4 век. Учил децата на император Теодосий Велики. И самият Теодосий Велики наредил децата му да стоят прави, докато учителя седи, взахме уважение към неговата ученост. И когато Свети Арсений Велики, този най-учен мъж, решил да стане монах, той с голямо смирение питал неграмотните монаси как да живее духовен живот. И всички се чудили, някои го питали, защо, че ти, който си толкова компетентен в латинския, гръцкия, всички тия науки, защо питаш тия неграмотници? Той им казва, че духовната наука е различна от гръцкия, различна от латинския, но най-вече е различна от науката на егоцентризма. И че Бог се противи на горделиви, а на смирени дава благодат. И ако това съм казал много пъти, то спомнете си в притчи, се казва, че Бог се подиграва на кощунника, а на смирение дава благодат. Дава му такава благодат, че той става лек и може да ходи в водата на греха и тя да не го засяга. Да не го засяга изобщо, както е било със светите. И както би трябвало да желаем да живеем. Божието от света.